Аз от няколко известно време чувствам как вървя, кривна си крака, изкривя си ръката, нещо, такива неща стават с мен. И друго, вътре имам подуване на стомаха и не знам защо. Така как сме искали това не са. И тук на мен много се свивам, не знам какво. И снощ се молих там, има ставено в интернет за осветлени. Молих се и непрекъснато се пробява. Но знам, че има още нещо, което има им за наистина. Да се освободя на това. Добре. Айде сега да се помолиме. Значи, аз сложих днеска много материали в интернет, в Facebook за освобождение и в YouTube. Много материали за освобождение. Така че идете, намерете ги в YouTube и в Facebook. Много материали за освобождение. Минете по тия молитви. А сега ще се помоля за тебе. Съгласие в името на Исус, духове на болести, немощи, духове на разрушение, духове, които причиняват произшествия, в името на Исус да те напуснат вън. Заповядваме да напуснат вън. Да излязнат вън. Да отидат там, където Исус Христос ги е предназначил да идат. В името на Исуса, нека Твоят огън, Господи, да слезне върху нея. Огънят на Светия Дух. Да разрушиш, Господи, проклятия, клетви и чародейства срещу тая жена и дома ти. Проклятия, клетви и чародейства срещу тази жена и дома ти да бъдат разрушени. В името на Исус, благословенията и свободата, чрез кръвта на Исус да дойдат върху нея. Нека Твоят огън да слезне върху нея сега в името на Исуса Христа. Капа пара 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 тефирибика. Шебика па пара форма мрати, тирибика пара форма. Бъди свободна в името на Исус. Господи, изпрати Твоят ангел. Твоят ангел. Изпрати Твоят ангел. Да послужи на тази жена. В името на Исус. Огънът да слезе върху нея. Огън! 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 Огънът на Светия Дух да слезе върху нея. Огънът на Светия Дух да слезе върху нея. Огънът на Светия Дух да слезе върху нея. И нечисти души, излез от тая жена и не се връщай повече в нея. Вън те заповядвам. И идваме срещу тебе в името на Исус. И ти заповядваме да се махнеш от нея. Вън! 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 Всички болки и рани да напуснат в името на Исус. Емоционални болки, емоционални рани да се махнат от жената. Отхвърляне, насилие, оскърбление, огорчение. Вън от нея. Шека баба бара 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 ти вири бикара пала форма. Наследствени духове, вън от нея, наследствени. По бащина линия, по майчина линия, наследствени духове. Вън. Духове на чародейство. Клетви. Чародейство, клетви. Вън. Самонанесени клетви също, вън. Самонанесени клетви, вън от нея. В името на Исус. Самонанесени клетви. Вън. Капа бара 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 бара. В името на Исус. Болката да излезне. Болката да излезне. Болката. Болката да излезне. Болестта да излезне. Болестта от корема вън. Болестта от корема вън. Болестта от корема вън. Дух на смърт излез от нея.
Излез от нейната утроба. Дух на смърт, излез от нейната утроба. Ван? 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 Отхвърляне да напусне в името на Исус. Отхвърляне. Отхвърляне. Отхвърляне от детска възраст. Отхвърляне от детска възраст. Ван от нея. Господ Исус е изпрати Твоят ангел. Твоят ангел да й послужи. Твоят ангел да й послужи, Господи Исус. Изпрати Твоят ангел да й послужи. Изпрати Твоят ангел да й послужи. Господи Исус е изпрати Твоят ангел да й послужи. Твоите служебни духове изпрати, Господи. Дайте Лигена, дайте Лигена. Лигена и дайте да повърне вътре. Твоите служебни духове изпрати, Господи, да й послужат. Твоите служебни духове, аз заповядвам да повърнеш това, което... Върн от нея. Цялата отрова да повърнеш в името на Исус. Да изхвърлиш, да изплюш и да повърнеш отровата. В името на Исуса. Вън! Вън! Отровната материя да я повърнеш заедно с нечисти духове на разрушение, смърт, болест и немощ да излязнат. Господи, нека Твоите ангели да ги извадят отвътре. Да извадят. Нека Твоите ангели да ги изтеглят отвътре. Да ги извадят отвътре. От тялото, от емоциите, от ума, от волята. Да бъде напълно освободена в името на Исус. Още. Огънят на Святия Дух да изпълни това тяло. Огънят на Святия Дух да изпълни тая душа. Огън. Огън. Святия Дух. Исусе Господи, Ти си Той, който кръщаваш със Святия Дух и с огън. И аз те моля за Святия Дух и огън. Святия Дух и огън. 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 Идва облегчение. Идва облегчение. Идва облегчение. Сега, Господи, те моля за освобождаващи ангели да изслугуват. Освобождаващи ангели да изслугуват. В името на Исус. А освобождаващи ангели да изслугуват. Воинстващи ангели да изслугуват. Изцеляващи ангели да изслугуват в името на Исус. Вътрешно изцеление, Господи. Молите за вътрешно изцеление. Вътрешно изцеление. Вътрешно изцеление. Вътрешно изцеление. Капала фурба, брате. Благодарим Ти, Господи Исус. Благодарим Ти. Благодарим Ти, Исус. Отново, Господи Исус, аз те моля за изцеляващи ангели, за освобождаващи ангели и за двойнстващи ангели да изслугуват, да й послужат. Твоите служебни духове изпрати. Нека веригите да се разкъсат. Веригите да се разкъсат. Веригите, с които Сатана е вързал да се разкъсат. Вземете една Библия. Вземете една Библия. Кабара фурба бара шимбе гепалате. Така. Една Библия. Меча на Духа Божието Слово. Разкъсай всякаква верига на Сатана върху нея. Мини по гърба с Библията. В името на Исус разкъсваме всяка верига, с която Сатана е вързал. В името на Исус всяка верига, с която Сатана е вързал, да се разкъса. А, така, служи Библията върху главата и слагаме те под авторитета на Божието Слово.
Дух, душа и тяло под авторитета на Божието Слово. Дух, душа и тяло си под авторитета на Божието Слово. Умът ти да бъде освободен. Умът ти да бъде освободен. Има крепости в ума да паднат. Крепости в ума да паднат. Духове в ума да напуснат. Духове на вина. Духове на вина, осъждение, обвинение, вън. Вина, осъждение, обвинение, вън. Вина, осъждение, обвинение, вън в името на Исус. Вън в името на Исус. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти за твоето действие в тази жена. В името на Исус. В името на Исус. Огън, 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 огън. Нека огънят на Светия Дух да слезне върху нея. Огънят на Светия Дух да слезне върху нея. В името на Исус. Веригите в ума и да паднат. Крепостите в ума и да паднат. Духове на умствен контрол вън. Умствен контрол вън. Чародейство вън. Умствен контрол и чародейство вън. Умствен контрол и чародейство. Питон, добре, питон, вън. Има някакъв змийски дух. По-надолу. Легена по-надолу. Легена по-надолу. Легена по-надолу. Легена по-надолу го служете. По-надолу, че не я виждам. А така. Дух на питон. Всякакъв дух на змия, излез от нея. Змия, излез. Змия, излез. Змия, излез. Змия. Всякакъв дух на змия. Ето, давам ви власт да настъпвате на змии, на скорпиони и власт на цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Давам ви власт да настъпвате на змии и на скорпиони и власт на цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Вън! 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 Дух на магиосничество. Магиосничество, излез. Магиосничество, излез. Магиосничество, излез в името на Исус. Окултни духове. Заповядваме да напуснат всякакви окултни духове. Всякакви окултни духове. Наследствени духове. Наследствени духове вън. Окултни духове вън. Вън. Вън в името на Исус. Вън в името на Исус. Кабара фурбабара те. Нещо има в главата й, което трябва да излезне. В името на Исус. Всеки дух, който се предубеждение, вън. Името на Исус вън. Предразсъдът и предубеждение. Вън. Има ли някакви ислямски крепости? Ортодоксски крепости, православни крепости в главата й. В името на Исус, ако има такива неща да се махнат. Някакви крепости от ислям или ортодокс вън, вън от нейният ум. В името на Исус. Може да има магиотически, мисулмански такива... Мюсюлмански духове, ислямски духове. Е ходила е на ходжа е ходила. Оттам е ходила. Чисто го изпрядала на духа, трябва да се изгони. Да, да. Тя е ходила на ходжа. Значи духът на мюсюлманство. Значи мюсюлмански дух, такъв ислямски дух вън от нея. Да. Ислямски дух вън от нея. Ислямски, чародейски, магиоснически дух да излезне. Да. Там леме на куршуми... Нещо е правено там. Да, ходила е на Лене на куршуми. Лене на куршуми вън от нея. Това е демон. Да. Лене на куршуми. Чрез ленето на куршуми демон е влязъл в тебе. Уж за късмето, за добро, за здраве. В името на Исус, Лене на куршуми вън.
всеки дух, който е влязъл чрез ходжата, да напусне в името на Исуса Христа. Кръвта на Исуса да бъде приложена върху главата й. Кръвта на Исуса да прилагаме върху главата й. Кръвта на Исуса прилагаме върху главата й. Всичките заклинания на ходжата да се разрушат в името на Исус. Муски, хамалия, молети. Може да е направил нещо такова. Муски, хамалия, молети. Ако има нещо, което да остане, трябва да се изгори. В името на Исус Христос. Вън от нея. Вън от нея. Вън от нея. Вън от нея. Наследствени духове вън. Наследствени духове вън. Всеки дух, който е влязъл чрез ходжата вън. Карабаба баши карабала фурба барате. Шебе габаба бара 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 те. Слава на Тебе, Господи! Слава на Тебе, Исусе! Слава на Тебе, Господи Исусе! Клетви! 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 Клетви да излезне в името на Исус! А идолопоклонство! Идолопоклонство в името на Исус. Вън. Идолопоклонство вън в името на Исус. Каба бара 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 те фирибика. Ширика пара фурба бара те фирибика. Ширика раба бала върма. Турски баклави и дължетено. Микити. Турски ява. Идолопоклонство за Байрам там. Значи това е всъщност участвал си в трапезата на дявола. Значи отхвърляш и се отричаш от всяко ядене. Всяко такова ядене. Всяко идоложертвено ядене. В името на Исус, освободи ме, Господи. Нека да изхвърля всичко това от тялото си. Сега всичко, що е влезло с идоложертвено ядене вън от нея, ядене принасено в жертва. Ядене принасено в жертва вън от нея. Всеки дух, който е влязъл чрез ядене, но принесено в жертва. 1 Коринтияни 10:20. Принесено на демони. И общение с демони. Вън. Всички тия демони, които са влезли в общение с тебе. Вън от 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 нея. Вън от нея. Всички тия демони с храната. Вън. Всички тия демони с храната. Вън от нея. Вън. Вън от нея. Вън от нея. Значи не случайно са се случвали тия неща, сестра. Много врата си отворила ти през годините. Ти ще кажеш, че е било като си била невярваща, ама дявол не го интересува дали си била вярваща или не. Него го интересува да те разруши. А Господ иска да те спаси. Така че в името на Исус всичко нечестиво, що е влязло чрез ядене на идоложертвено, вън от нея. Кръвен завет. Кръвен завет. Кръвни жертви. Кръвни жертви. Ако има кръвни жертви в рода ти. Кръвни жертви. Кръвен завет. Принасене на животни. Принасене на курбани, на петли, на кокошки, на котки, на каквото и ще да е. В името на Исуса Христа. Ако има някакъв кръвен завет, нека се разруши. Ако има нещо, някаква кръвна жертва в името на Исус, всякакъв дух, който е влязъл чрез това да те напусне в името на Исус. Изтете, пастир Пламен. Изтете, забравяхте преди години, когато лани вярваща катастрофи и са направили кръвна жертва на заек. Заек. Заек са пожертвали. Жертва на заек. Ето той заек, виж какви резултати дава. Кажи, отричам се от жертвата на заека.
Приемам само жертвата на Божието Агне Христос. Жертвата на Исус Христос на кръста, тя е достатъчната мъртвия. А, така. Всеки дух, който е влязъл чрез жертвата на зайка, вън, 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 още така, виж, страх, страх чрез това зайка. В името на Исус. Вън, вън от мен. В името на Исус. Слава на Тебе, Господи! Слава на Бога! Халелуя! Огъня ти, Господи, върху нея! Има обаче един дух на змия. Има, и аз още, и още го има, пак ти пане. Има един дух на съска, да, един дух на змия. Не знам как е влязъл. Дали са някой е ял змия, или е принасил в жертва змия, или се оплашил от змия, или какво е, нещо има там. Тя се е оплашила да дойде от змия. Ето, значи това е причината. В името на Исус, страх от змия, излез от нея. Страх от змия, излез от нея в името на Исус от Назарет. Страх от змия излез в името на Исус от Назарет. Вън! Вън от нея! Главата и нещо, какво става? Това е контрол! Това е контрол и чародейство върху главата. Това е контрол! Излизай! Излизай! Този дух... Излизай в името на змия! Излизай! Излизай, дете! Служи Библията върху главата и служи Библията! Служи Библията върху главата й. Под авторитета на Божието Слово. Вън. Вън. Ей, слава на Тебе, Исусе! Халелуя! Слава на Тебе, Исусе! Слава на Тебе, Исусе! Слава на Тебе, Исусе Христе! Халелуя! Болката в главата е изчезнала. Слава на Бога! Халелуя! Сестра, дигни ръце сега към Господа. Сега, между другото, има нещо в гръбначния стълб. Точно тя това казва. Няма намаляне. Я слушай ръка на гръбнака. Има една змия в гръбнака. Заповядаме да напусне в името на Исус. Тая змия в гръбнака да излезне. Тая змия в гръбнака да излезне в името на Исус. Дето се крива в гръбнака. Излез. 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 Излез от нейния гръбнак. Вън. Вън. Пане, не мога, не знам защо, аз се си го такова, но горителна змия. Къде, какво, това не се дърни? Давай, давай. Горителна змия. Вън. Отробна, горителна змия. Излез. Излез от нейния гръбнак. Сестра, аз си дигни ръцете сега към Господа и му благодари. Благодаря ти и ме изпълни със Святия си Дух.
Изморена ли си много сега? Всичко и трепери. Помажа ли с... Помажия, да. Виж сега, сестрата получи много голямо освобождение днеска, но има нужда още да се продължи. Само че аз предлагам днеска да я оставяме вече да почива, защото тя трябва да се прибере до вкъщи, тя няма сили вече. Много голяма битка е това. Другия път пак ще се молиме за тебе, сестра. Сега си по-добре, нали? Я да те видим. По-спокойно ти е, нали? Няма болка в гръбнаци. Да, ма виждаш ли колко неща са причинени от демони? Хората ще кажат болка в кръста, това и онова, а пък то виж какво става. Какви духове излизат, какво чудо. Ти сега ще продължиш, тая нощ може да продължиш да повръщаш, няма се притесняваш. Защото сме инжектирали помазанието на Святия Дух в тебе и демоните продължават се притесняват от това нещо. Значи искам като си легнеш, сестро, чуваш ли ме? Служи си Библията под възглавницата. Тя е винаги до възглавницата. А, така. Служи си Библията, тя е, това е хубаво, че е винаги, но сега ще е по-различно. Служи си Библията под възглавницата, нека така и Господ ще работи. Служи един леген до леглото си, ако нещо стане, Бог ще продължава да освобождава. Другия път пак ще се молим за пълно освобождение, защото не искам да на един път да насилваме много нещата. Стига толкова за сега. Може си починеш. Изпълвай се със Святия Дух и с Божието Слово. Радвам се, че гръбнакът ти е по-добре сега и кръста. А? Слава на Бога. Но да знаеш, че работата не е напълно свършена. Ти физически добре се чувстваш, но има нужда емоционално и умствено още да бъдеш освободена. Да го знаеш това нещо. И даваме цялата слава на кого? Да, на Исус Христос, Святия Дух. Слава на Бога. На Господа Исуса отдаваме цялата слава и хвала. Слава на Бога. Халелуя. Свободна си. Иди си и бъди изцелена. Вярваш и много пъти натисува, много пъти ме контролира. Има отворени опланикова си. Като ми казвам, сърпувам се от мен. Е, сега вече то не един дух излезе, те излязоха много духове. Разбираш? Просто не ги остави да се връщат обратно. Чули, сестра? Айде, благословеме и си иди и почивай. Иди се наспи хубаво, като къпана.